Три начина, с които можеш да различиш фалшивият iPhone и оригиналният iPhone. Първият начин е през YouTube. Ако влизате в YouTube през фалшивият iPhone, няма да ви се покаже анимация. А ако влизате в YouTube през оригиналният iPhone, ще виждате ето тази анимация. Вторият начин е през TikTok. Ако влизате в TikTok през фалшивият iPhone, когато натискате върху настройки, тук никъде няма да имате опцията Dark Mode. А ако влизате в TikTok през оригиналният iPhone, в настройки ще имате опцията за Dark Mode в частта с дисплей. Третият начин е през Messenger. Ако влизате през фалшивият iPhone в Messenger, когато влизате в един чат и натискате върху бутончето за опции, тук ще ви се покаже опцията за балонче. А когато влизате в Messenger през оригиналният iPhone и влизате в един чат, когато натискате върху бутончето за опции, тук няма да ви се покаже опцията за чат балон. Сега всеки се каже, че ако натискаш върху App Store ще ти се покаже Google Play, но не е така, приятели. Част от производителите могат да имитират и това, така че бъдете внимателни. За да се предпазите, може да запазите това видео и да ме следвате за още подобни видеоклипове и до следващото видео.